Казвам се Диана Конова и съм собственик на Divizio Academy, организатор на Matmut Milano Fashion Week. Сега ще ви потопя в атмосферата на едно страхотно международно събитие, в което заставам изцяло в подкрепа на българския талант и творец, като даваме шанс на българските гримьори да се развият както за България, така и за чужбина. Момичетата ще имат час и половина време, в което могат да покажат своя талант и всъщност какъв е техният почерк. Освен това, те ще могат да покажат визиите си върху дизайнерски модели и върху професионални модели. След като се насладиме на това страхотно модно ревю, което ще бъде съчетано от български стил и талант, ще може да видим и едни страхотни професионални модели, върху които всъщност нашите гримьори са създали визията, която е определена от президентката на Matmut Milano Fashion Week, госпожа Мариана Мичели. За финал ще дадем своите награди и отличия не само за гримьор, който ще замине напълно безплатно с мастер-клас в Италия, но ще има и награда първо, второ и трето място за гримьор в България.